Блаженство е, което все повтарям, душата си за тебе нощ и ден, отворих аз и няма да затварям. Изливай колкото си искаш в мен. Благодата единствено се дава от извор вечен, който сам си ти. Душата ми се пълни и тогава, чрез мен и други ще благослови. Преливай, Боже, още ще отварям. Което даваш е върховно, знам. То огън е, но нека да изгарям, то извор е, аз искам да съм там. То слава е, но тя е Твоя, Боже, и цялата на Теб принадлежи. Но искам моята душа да може под сянката й кротко да лежи. То милост е и жертва на Голгота. Изливай щедро този ценен дар. Любов изливай, тя ми е животът. И Теб прославям като Бог и Цар.